Здравейте, здраво, защото днес направо ще ви отвеем. Изобщо не се шегувам. В къщата се вихрят един тотално неконтролируем кулинарен спец. Една мега смешна седмична мисия и един напълно истински ураган. Не ми ли вярвате? Само изчакайте до края за прогнозата на времето в BBTV. Мисията свършва днес, но не и преди сериозни рокади в ръководството. От пишман директор Мекс ще бъде понижена в чистачка. Ау, как ли ще приеме новото си назначение с караната смопа Мерин Джейка? Ще видим и кулинарния сблъсък на века шеф Петров срещу Маргарита Хранова. Кой е по-добър готвач? Сега обаче, номинациите сринаха цената на цуни на Ергенската борса и Сашка, като опитен брокер в човешките взаимоотношения, веднага се хвърли да му вдига акциите за сметка на тези на Александра. Ах, тази Сашка бавно загрява, но като запали, да не сте около нея. Ден 24. 23 часа и 30 минути. Тази година обстановката в най-известната къща в България може да бъде определена като лятна буря. Стихиите се изсипват изненадващо, а облаците изместват слънцето за секунди. Отношенията са непредвидими, както се оказва и в последната церемония по номинации, която съквартирантите изгледаха заедно с зрителите на нова телевизия. Една от изненадите на вечерта бяха аргументите на дългократата красавица Алекс Богданска, с които номинира аграрния бизнесмен Цуни. И дори понякога ме сваля и нарочно търси някаква близост с мене, която ми е неприятна и не искам да е толкова близко до мене. Може да те харесва? Еми може, обаче аз не го харесвам. Сметка за думите на чаровния модел няма да потърси самия Цуни, а дупнишката икона Сашка Васева, която по традиция не се свени да се намесва в чуждите отношения от позицията на вряла и кипяла в живота жена. Много го обиди. Защото той е ерген. Той стоп пред всички жени, ти го смаза. Нека Цуни дойде. Той се отиде смаза. Ти не си говорител на Цуни, Саша. Това не е правилно. А моето мнение е това. Аз не говоря от него име. Той няма никога да каже това. Той е горд. Разбираш, никой няма да го каже. Обаче, той е ерген. Разбираш, ти всички мадами, които той иска да сваля, ти му понижи самочувствието. Разбираш, той примерно флиртува с всички вас, а навънка няма да ви обърне внимание. Разбираш? А вие си мислите, че сте обект на неговото внимание. Кой просто ти? Това е. А той, не, той ми е писал и не... в живота навън. Той няма значение. Той пише и на други жени. Нали, много по-хубави от тебе. И, нали, това няма значение. Не мисля, че ще го кажа чак такова. Да го даже хората забравят. Ще го унижиш пред много жени. Разбираш, унижила си го вече. Но трябва да му компенсираш по някакъв достоинство. Не се чувствам виновна, Саша. Не се опитвай да ми вмениш чувство на вина. Няма да. Аз не се опитвам. Аз казвам, аз... Чувствам, че нали, като ви сравнявам, да, нали, в това роля си. Не, това да казвам, че той, чувствам, че той, че го унизи пред всички. Това е на екрана, както той унизи нея. Разбираш, но при него е много по-голям вина, защото ти си дама. Окей, може да си позволиш това до известна степен. Аз не го оправдавам. Не, се правят на недостъпни. Много ми се нажал за Цуни. Той е ерген. Той така, нивото му пред жените му пада. Разбираш ли, пада му. Като ти казваш, аз не го харесвам, той не се набутва. Актуално е, 3 дни и се забрави. Не, пък грам, пък не съм е спалял, разбираш. Гледал съм джентълменски се отнасям. Даже днеска се провикнах за лимоните. Ти си уверен, аз го бях много ясно. И за това говорих с теб. За сега. Били? Да. Да? Защото никой не може да е стопа. Суби му ударил по егото, не би го показал. Не бил може самия ефект. Ударил по егото. Ти ми си хчил живя. Някакъв такъв над нещата, човек. И за това си викам, окей, тук. Че аз те праста, въобще няма да го чете, като... Аз ти го казвам, от това наистина това, което съм... То може да не е правилно, може да не е редно, може да е много това, но със сигурност не е престойно. Боли? Наистина каква е. Аз ти го казах месец. Миришки да ме номинират, защото спът, защото нямат какво да номинират горкичките.
Защото си такава личност, затова те номинира. Все нещо отговаря, все взимаш нечия страна, все нещо такова. Са, къде ти беше през устата да кажеш, Цуни, защо? Ти като жал, говорителка не... негова ли се жал, ми е за него. Ама като негова говорителка не, ли си? Обаче ми ами жал... не, ама да. Ма жал ми е за него. Ама, и на мене ми е жал. Затърнене. Ама да ме видя да почне да говоря. Не, е, не. И на мене ми е жал. Ти мислиш ли ми е жал? Да. Виждам го, че ми е жал. Виж как отиде и така... Ами... Защото той е ерген. Пред всички тя жени го унижава. Много грозно. Ти не трябва да се оправдаваш за, за думите си. Като тяло. Каквото не е, ти го защити по... по-много добър начин. Не, търс, който не ни е като мъж. Чакай да си помисля. И ти, като, не отговарям толкова първо сигнал. Да, ма ти като ми каза, че и тебе би се боляло, ако аз те номинирам със същите аргументи, да. Това ме кара да се замисля. Че може би не съм била толкова права, колкото в момента, в който съм го правила. Не си била права за самата номинация и за това, че ще причиниш някакви страдания на човека. Че ще причина. За последствията не съм била права. Тя па си мисли, че е много различна. Моля ти си. Голямо самочувствие видях. И Горкия го нарани заради собственото си его. Тя го нарани Горкия. Горкия е ерген. Е, не се постъпва така към ерген. Аз сега никой няма да вземе нея. Ще я намери някой да я вземе, не се притеснявай. Щото е била с италянци и разни безобразни, знаем и с пътиите. Тук е тръгнала да ни се прави на... Е, тя младо момиче, ще трябва да бъде с некои, няма да бъде ама, с няма, дядо ми или с такова. Няма да я вземе, защото унижава мъжете. Няма. Така е, решено е. Речи и отсече това. Речах, реках и отсеках, да. Не може да унижава така мъжкото съсловие. А Сашка е вече започва да защитава Цуни. Не ми тя, Саша, сформира лагер между Цуни и нея. Такъв, който срещу мене, защото тя е такава. Глупости, да. Тя има отношение към... Да. Вече така е, че към теб. Да, аз съм я атакувала и... Как беше? Врага на моя враг и моя приятел, нали? Ден 25. 11:45. Тази седмица съквартирантите са част от най-мащабната медийна империя у нас. Big Brother TV. Те се изправиха пред серия от предизвикателства и трябваше да се превърнат в телевизионен екип номер едно в страната, Нови Хан и околните села. За изпълнителен директор беше назначена Мекс, но след поредица от провали и отчаиващо нисък рейтинг на продукциите й, собственикът Big Brother се принуди да вземе крути мерки. Мекс, Big Brother е крайно разочарован от теб. Затова Big Brother те отстранява от поста изпълнителен директор. Ти не се справи изобщо с тази отговорна длъжност. Но Big Brother винаги дава втори шанс. От този момент до второ нареждане на Big Brother ти си понижена в длъжност и ставаш чистачка на телевизия BBTV. От този момент ти и единствено ти ще отговаряш за хигиената и чистотата в къщата на Big Brother. И така, само в рамките на 24 часа Мекс успя да докаже максимата, че царската корона е тежка. От глава на йерархията се срина до низините й и вместо кадифени ръкавици от днес ще носи гумени. Време е дизайнерката от Раковски да изкупи старите си грехове. Сега тя ще трябва да навакса загубеното в леност време и да опровергае всички приказки, които се изсипаха зад гърба й от съквартирантите. Да. А, това е на Мекс. Тя и тя... Редко си чисти нещата и тя е от царския дворец. Бях бедна, обаче вече съм богат. Сега ще ти кажа. Мекс, един път не съм видяла това казвам, да ми е чиния или да сготвя. Никога. Мекс, тя не може. И моля, не може. Ех, Боже. С бели кофта. Добър вечер. И ръкавици. Хигиенист. За квартиранти това не е всичко. Телевизия BBTV има нов изпълнителен директор. И това е Маргарита Хранова. Като нов изпълнителен директор, Марги ще отговаря за перфектната работа на нейния екип.
и стриктно ще следи работата на хигиенистката, така че студията да са винаги лъснати до блясък. Според мен трябва да се почне от онази спалня насам. Защото оттам насам просто и се излиза навън. За да може да бъде в ред. Окей? Okay. Тук всичко ще... Да, прах и там нещо, което е необходимо, огледала, всичко огледала, да е окей. Да. А където има гъска гледа, ще ги подреда. Точно и така. Ще и след това излизаш навън, тук се изчиства първо. И като приключва тази стая, да те извикам, за да закажеш какво да го да продължа. Окей, okay, става. Всичко да е така, да е прегледно. Да не е нахвърляно. Да има вид. Мекс, ти няма да контактуваш с никой, от само ако ти имаш нещо да ги попиташ. Ако ти говорят, не отговаряш. Знам, че ще се справиш, Мекс. И не забравяй като менеджер, че след шефа чистачката е най-големия баровец. Шефе, по-добре остави Мекс да си върши работата и си гледай своята. След паузата Петров излиза на арената за най-страшния си сблъсък в шоуто досега. Да кажем, че на шефа изобщо не му беше ден. Останете с нас, аз ще почистя малко. Дайте една метла тук да вдигнем малко прах, така да избършеме каквото трябва. Дами и господа, Big Brother продължава и на хоризонта се задава най-епичното кръстосване на кулинарни шпаги някога в ефира. Кой е истинският бог на кухнята? И може ли Марги Хранова да нахрани съквартирантите по-вкусно от световно признатия гастрономически гений шеф Петров? Готвачът влиза в този двубой с присъщата си самоувереност. Съквартирантите обаче не знаят какво е сготвил той и какво Марги. Свързани очи, те ще трябва да определят ястието на кой от двамата е по-добро. Да запрятаме ръкави, време е за тежък кулинарен нокаут. 13 часа и 24 минути. В програмата на BBTV е време за кулинарното състезание до ре ми фа сол и пипер, в което тенджери, фурни и котлони до червено ще загреят човекът роден с черпак в ръка, шеф Петров, и певицата с скрити кулинарни заложби, Маргарита Хранова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате единственото по рода си кулинарно предаване Гурме. Шоуто на съвременната кухня, афродизиака на телевизионния екран. До, ре, ми, сол и пипер. Но не килограм сол. Знаете, че съм чувствителен. Това е шоу по-сладко от крем-брюле. То е по-люто от шкембе-чорба и по-горещо от банан-фламбе. Аз съм Маргарита Хранова, поп-певица, но в случая ще участвам в това прекрасно кулинарно предаване, което за мен е предизвикателство и се надявам, че ще се справя прекрасно. Здравейте, аз пък съм шеф Петров и се чувствам прекрасно. Чувствам се точно на мястото, което заемам 32 години. Някой казва, че съм топ кулинар, други казва, че съм иноватор, авангардист, но аз днес се забавлявам и се чувствам точно на мястото си, което никога не съм се съмнявал, че трябва да бъда. Шеф Петров и Марги ще разполагат с един час, за да сготвят 11 порции от едно основно ястие. Естрадната прима, която досега е готвила само за семейството си, ще приготви добре познатото във всеки дом пилешко със сметана. А екстравагантният кулинар Петров се е спрял на пейпер стек, полят с гъбено млечен сос. Най-малко си искам да победя шефката на телевизията. Най-малко това е, което искам. Рисковано е. Зрелостта на филето се показва по мазнината. По тази мазнина вътре се показва животното как добре е хранено. Това е породата Black Angus. Така известното Kobe Beef, което е от кравата Wagyu.
има по-висока мармация и неговото богатство се дели на това колко мраморно е филето. Животните се обездвижават, прави им се масаж, докато пият бира. Това е жив квас, жива мая. Какво е интересно с тези гъби? Най-важното е на пънчето, може да ги изчистиме съвсем леко пънчето. Все пак частите, които са били в пряк досек с мицела. Важното при резането на лук е да режеме нежно. Ето така. Машино! Ти ли си машината? Да, бе, бате, как мога да съм толкова добър? Браво, машината. Само искам да видите. Виж, виж тук. Мами? Месото вътре е страхотно. Месото вътре е месото. Колега Рамзи, когато ти го направиш на живо, добър ден. Сравнявайки се с най-добрия готвач в света, Гордан Рамзи, шеф Петров, вече предвкусва успеха. Но победителят ще бъде определен на специална церемония чрез сляпа дегустация. В ролята на кулинарно жури ще влязат останалите съквартиранти, с изключение на хигиенистката. Пред всеки ще има сервирани по две порции, които те ще опитват с завързани очи. Първата дегустация е на блюдото на Маргарита. Мен много ми хареса, аз не обичам солено по принцип и това за мен като вкус беше идеалния вариант, и царевицата придава един сладникав вкус, който също много ми допадна. Ми е перфектно и семките дават такъв един много специфичен аромат, който е много вкусен, и е царевицата в него. Много е вкус. Да, има царевица. Много. Аз обичам по-интересни неща и затова много ми хареса. Много ми хареса. Месото е точно направено и царевичката е сладка, предполагам, че е от консерва. Много ми хареса. Аз съм по-традиционните храни, но това много ми хареса, честно казано. Може да вземете втората дегустационна лъжичка и да опитате второто ястие. Грама, какво е това? Сурово, млеко. Сурово не мога да ям. Мога ли да изплюя? Това ми хареса. Второто блюдо според мен не беше лошо, но в никакъв случай не бих казал, че е на нивото на първото. Имаше много остри вкусове и много концентрирани. Не е лошо, но нищо особено. Не е моето ядене, честно казвам. Малко аз съм по по-сухите храни и по-изпечените. Тук ми се стори, че суровичко и... Не е моята храна. Според мен беше доста алангле. И освен това е прекалено с солта и може би черния пипер. Харесва ми, че е люто, но е месо и не ям месо. Аз сурово месо не мога да ям и затова не съм го ял. След дегустацията е време за гласуване. Обратно пропорционално на самочувствието на шеф Петров, кулинарните дегустатори масово предпочетоха ястието на Марги и така с 10 на 1 гласа. Тя стана големия победител. Вау! Трагдата съм! Браво! Благодаря! Поздравления, шеф Хранова! Боби, Big Brother се надява да спечелиш следващото кулинарно състезание. Дай Боже! Това е всичко за сега, се квартиранти. Благодарим. Хай. А може ли да едем вече? Има ли от това? Как да няма? Мале, Марги, какво беше? Пилешко ли беше? Алфредито! Вени, вени! Соломио! Аз, шефе, мога да ям, но трябва да ми е спечено. Не. Изяш каквото искаш. Вау! Ламар, пейпер стекс, не. Е, там има друг. Съжалявам, така му. Марги, нямам търпение, моля ти. Много ми харесва. Моите внуци само това ядат. Аз не му е вкус това. Марги, да не разведеш на всичките. Аз трябва да се нареда и аз. Ева, гледай. Ева. Няма да го барна това. А, да, само ти. Няма проблем, бе. Много ясно, че искам Марги да бие.
Мекс? Почини, страхотно си се справила до тук. Идеално. Почини, можеш да дойдеш да хапнеш. Аз разрешавам, имаш право на почивка, така че ела да се нахраниш. Окей? Okay? Да. Ти представяш ли си какво получава защото този знам, човек, който е шеф? Като го сродкач. Който ръководи ресторант. Човек си получава това, което си заслужава. И сега за него това е 10 пъти по-голям удар от всичко, което му е нанесено, защото това го удря на професионална чест. Шеф. Шеф, поздрави ме се, пак. Аз се радвам, бебе, радвам ти. Поздрави ме се, пак. Това знам, че не мога да не ти харесва, защото нямаше 30 години. Аз нямам никакви претенции за готвач. Един добър завършик на кулинарната битка. Всичко се връща в този живот. Часа и 40 минути. Вече цял месец най-големия бюст на държавата живее под покрива на Big Brother. Само Фредо още не е разбрал колко точно са кубиците на Джулиана. Аз тук ми е гръдната обиколка малка. Много малка ми беше, 75 см. Бойта, натурална? Да. 75? 5. А това е голямо? Не. Не, 25. Не, мене и тук гръдния кош ми е тесен. Примерно, Алекс, какво има сега? Обясни сега. Но, сега, 94. А, обиколката има? Обиколката 94. Но Алекс се пусна скоро или не? Преди една година. Но, Да, преди една година. За силикона. И Алекс да. Има. Преди една година си сложих аз. А така ли? Да. А ти имаш? Да, обаче аз много малко. О май гиднес! Да. Ако не говори, това е тема не за... Каква така тема? Разнищваме да. Се от Фредо. О, с 20 сантиметра, почти по-малко, да. Красавицата Алекс печели с повече от красив бюст. Моделът е честа мишена на свалячи от всякакъв тип и на последните номинации сподели, че се чувства притисната от ухажването на бизнесмена от тръстеник Цуни. С това изказване красавицата стана трън в очите на Сашка Васева. Фолкфорията веднага се зае с пламенната му защита, прокламирайки, че достоинството и честа на бизнесмена са засегнати в национален ефир. За действията на Алекс, Сашка съзира конспиративен план за реабилитацията и пред обществото и днес ще разкрие схемата пред самия Цуни. Значи, тя ти използва тебе, за да си изгради имиджа пред обществото, че тя не е такава лека жена, която сменява мъжете и никой не може да я свали. И унижи тебе, за да се издигне да, тя унижима, защото аз... пред хората, че тя е недостижима. А всички знаят, нали, тя е хейтвана много за това, че е изневерила и не с един, защото Даниел Петканов каза в интернет, в публично подсказва, че тя му изневерява с много. И че тя е лека жена. А сега тук се направи на горкия, който прави комплименти на хората. Той на всички прави жестове. Иначе няма се чувствате жени вие, разбираш? Да. Той е изкупителната жертва, с която той... Нали? Изкупителната жертва. Еми да, тя го използва по този начин. Да се представи пред обществото, че тя не досега, ама той Цуни флиртува добронамерено с всички дами, да им покаже джентълменско уважение. Иначе на дамите ми е скучно. А той ви прави ебала. Това просто си издразних от селянината на това момиче. Бе, Цуня ми е скъп такъв, мил ми. В него има една доброта, едно такова, една простота, която ме привлече и го харесах. На мене също ми е много симпатичен, но според мен той трябва да се държи с жените по съвсем различен начин. Независимо дали се шегува, майтапи, закача. Аз му се смея на простотиите и ме е срам от тях едновременно. Такова, сещаш ли се? Той е забавен, а ние трябва да градим имиджа, да се правим на такива като Тото. Мъжете тук трябва да са като Тото, да лежат, да спат и да не проронат една дума. Ми, че той е безинтересен. Самия Биг Брадър му каза, ми ти лъжеш един път, че имаш приятел, друг път, че нямаш и така нататък. Не съм. Аз съм с Мекс. Не знам. Бе, човек, да, как може да каже на жена, че да, някой е флиртувал с мен. Кой? Мекс? Мекс флиртува с него. А той не е се интересувал от нея. Двамата ми паднаха в очите, Алекс и Тото вчера с техните реакции. Той искаше някаква интрига, но после се усети, че имал приятел. Как се сети изведнъж, че имаш от 6 години приятел? Лъже!
Това си е негова работа. Да, не ме интересува. Аз гледам себе си, защото първо съм виден. Ти гледаш виден... себе си, защото ти си известен с твоя имидж. Тя ти искаше да каже, аз най-големия плейбой, не му обръщам внимание и той... Тя се направи върху тебе, си изгради собствения комплекс. Тя е дошла да говори с теб, да ти се извини сигурно. Исках, защото аз много неща знам и ще ги кажа, нали се, че не е имидж, мога го свода точно за 3 минути. Да, виж, той е деликатен и не какво прави. Защото не знам как ще реагирам. А някой изказа, казах... че тя била излизала с теб преди. Това верно ли? Да, верно. Някой дойде да го каже и аз бях шок. Викам, той Цуни нито се е хвалил, нито значи, нищо. Значи тя ти има зъб. Хубаво, но ето това трябва да го чуят драгите зрители. Ма не искам, че трябва да се направя на мъж. Не, точно ти си достоен. Не си го казал, можеше да размаеш с една дума, нали? Можеше. Не с една, с пет. Обаче, с две, да. А, така. 17 часа и 15 минути. След кулинарното състезание шеф Петров се оказа големия губещ и то на собствен терен. Уважението към съперничката му Марги обаче не позволява на темпераментния готвач да избухне в поредната си словесна битка и той решава да изхвърли напрежението с малко спорт. Но както вече всички знаят, фитила на шефа е къс и когато егото му е наранено, рано или късно той намира на кой да си го изкара. Най-често това е последната жертва на непрестанните му лични войни. Излиза на футболистче и почва да ми вика палячо, клоун, ще на шамара, без да съм казал до тогава нито една лоша дума на него. Дойде като цигане на втория ден да ми вика, бъде, заклевам се, ще уважавам винаги. Не, вие бяхте прекрасни отношения. Аз какви прекрасни отношения? Аз го помня това. Той е едно лъжливо дете. Той лъже върху кожата си. Пък камо ли не да ми излъже мене? Даниел Златков ми е приятел и в реалния живот. Добре. Искам а да кръстовете кажа, на ръцете му? Не, че тези разговори за него са ми неприятели. Ела, аз съм ти за приятел. Грижи се не, за него. Не, не. Но помни, аз... че приятелът ти лъже. Излъгаме, че ще ми бъде верен до живот и ме нападна, когато не съм му казал нито една лоша дума. Тъй както не прави нищо божествено, ако е татуирал на ръцете си. Татуирал го е върху кожата си. Той е много плашено, лъжливо дете. Не смятам така. С гел и две обици. Той ще си остане мой приятел, независимо какво ще се случва. Ти пак не си позволяваш да говориш за мен, когато ме няма, бе. Нали се разбрахме нещо? Ние говорим. Нали се разбрахме нещо? Ние говорим. Седа там и говоря за 20 човека. И говориш пак за някакви религии, пак за това и това. Слушай, аз говоря. Е, момче, внимавай. Добре, внимавай. Дани, моля те. И аз говоря. Онзи ден, как ме заплашаше, мен и семейство ми. Въобще не съм се заплашал. Какво? И си помена убийство. Топа ти. Когато излезеш, не си помниш. Добре. Атка. Не забравяш сега. Атка, ще ти се мога. Точно. Добре, айде само си да си говоря с човек, ако обичаш. Той ти е приятел и ти гвиш как ти говори. И запомни какво ти казвам. Аз ти казвам какво да ти казвам. Да, ще може. Ти да настройваш хората срещу мене. Не, няма как. Няма как да стане. Ти мъж веднъж, бе. Остани ме, човек, бе. Добре. Не харесвам кръстове ти по ръцете. Ама мен не ме интересува, кой си ти да ми кажеш. Ето, аз това е моето мнение. Да, от на ръката ти. Ти си много по-дъл човек, ти си много комплексиран. Точно това е мнение. Това не ти дава да гъкнеш къщи и затова се скарваш тук. Точно така. Да. Това ли е великата мисъл, която те ослони? Всички жени са те потискали. Да. Всички жени да си ги отхвърлям. И хода с облици и гел. Да, няма значение. Затова излежаш по този начин. Не се признай, винаги може да излезеш от... Затова излежаш по този начин. От гардероба може да излезеш винаги. Продължаваш да говориш за мене. Какво добре? Добре. А, така. Добре. Не всеки път да ми ревеш. Не всеки път да ми ревеш. И да се молиш с приго. И да се молиш с приго, че ревеш. Сега говорихме, че като сме по-големи, трябва да... Ти си лъжец. Ти си лъжец. Ще ме цукаш ли? Не, не би го направил никога. Добре, ти си лъжец. И лъжеш не само хората тук, а и себе си. Ти си лъжец върху кожата си. Много те моля! Ей, Пиклио! Много те моля! Внимай какво правиш, Пиклио! Защо? Не. Защото ти казвам, внимай какво правиш. Не, аз не моля. Ако си ми приятел, ако си ми приятел, ако си ми приятел, моля те! Ако си ми приятел! Дойде да ми изключва това, ще падна. Аз казах, че съм ти приятел. Стига! Много те моля. Били си дигнал? Много те моля! Дигни си крака. Много те моля! Дигни си крака от това, бе. Това е на Big Brother. Мъкни крака. Макар, че си с 20 години по-голям от днес, си мериш приказки. Мъкни си крака. Много те моля, ако си ми приятел. Ако ме уважаваш, поне малко. Ако поне малко ме уважаваш, много те моля. Ходи се прегледи, затова са те изгонили от отбора. Ще излезнат и други неща. Имам хора в Беларус.
Ще разкажат за не, тебе. Не, не, никога не съм. Ще разкажат. Никъде. Тебе винаги, са те изгонили от отбора в Беларус. Защото никога не съм ти си изгонен от отбора в Беларус. Никога не съм гонен. Ами ето играя си тук, дойде пляска, това фърляш. Добре, ми, добре, добре, добре. Не, не. Е, готово. Защо говориш ти, знаеш ли като... Е, муче. Слушай сега, няма да ме блафираш. Ама не ми каза какво няма да правя. Няма да ме блафираш. Ти имаш много проблеми. Ти дори когато си миеш зъбите, не можеш да дишиш правилно. Когато се събуждаш, пак не можеш. Аз съм притеснен за тебе и ме страх да се карам с тебе, а трябва да не стане нещо и аз да съм виновен. Имаш ли гелче? Имам. Браво. Наливаш. Ти си срам и резил за всички хора, които се занимават с футбол. Ти си срам и резил за готвачеството. Деца, не го гледайте твоите това, колеги, човек. Твоите колеги изглеждат уникално. И със спорта. Костюмирани. Точно. А ти си готвач за сватби и кръщенета. Так си можеш да кажеш. Мога да. Давай, това ти е живота. Аз мога да работя всичко. Можеш ти да. Не можеш. Варти мен, че ти си невъзпитан. Ай, сега вече. По много време ти отделих. А, ти пак, ти си център на внимание, много време ти отделих. Много. Стига ти тук. Кой си ти, бе? Дядо Мраз. Ужас. Вчера аз и Мек до бой стигнахме. Аз щях да й посегна. Днес каква. Ти си лъжец. Подлец. Разбираш? Комплексиран мъж. Даваш ми адреналин, благодаря ти. Комплексиран мъж. Лащо кученце. Ако тази ситуация бяхме отвънка... Ти нямаше да доблизаш до мене, бе, все. О, защо? Защото нямаше да имаш път до там. Кой почна пак? Познай от два пъти. Много си ми близичко. Ти си ми са най-близък. Виж до сърцето си. А, така. А, така, дъшата. Ето, смикваш се, отвътре да. Сърцето ти... Сърцето ми е тук ми играе. Като на пиленце. Тук ми играе, ватенце. Възбуждам се. Възбуждаш се. Да, значи, момент. Значи имаш много имам, харесвам те. Искам овиците ти. Пази се сам, не ме бутай. Спокойно. Не, не ме бутай. Кой те ще бутам? Ще дойде охраната и ще си избираш. Заедно с двете ти красиви обици и зъбките. Златко щеше да го удари два пъти и то ни го спря. Беше много страшно. Хайде. Хайде, чао, мишле. Да, мишленцето. Ти сам си залагаш. Въпреки че шефът опита да избяга от хватката на футболиста, Дани Златков не смята да го остави на мира. И днес за първи път Боби Петров ще усети на собствения си гръб това, което причинява на останалите. Упорици! Не виждаш ли, че... Само да питам. Не виждаш ли, че не ми пука от тебе? До кога не, се против, опитваш? Не ми пука. Всички видяха, да. Че много ти пука и те е много страх. И аз ти го казах още първия път. Ти си малумен, бе. Още първи път. Пети помниш? Ден се опитваш като помниш? Петле да помниш? Ме възбуждаш. Ама кой... Пети ти... ден ти не си добре. Аз съм виждал и дори кучетата, като спрат колите да му вършат внимание, спират. А-а. Не ми пука от тебе, герой. Ами тогава какво ти трябваше да викаш, Тони, да го настроиваш, да говориш за мен и да си чувам? Не, Тони, почна. Значи, гледай са. Не ми пука. Пети ден се опитваш да ме стреснеш. А-а. Не си никой, бе, ти си смешко. Моля, освободете спанета. Хигиенистата трябва да чисти. Моля ти се, не виждаш ли какво? Тебе. Ела, на кой ми се предлагаш цял ден? Не знам. Искаш шеф, да не дай откачваш. Добре, ти си по-голям, престани. Какво да правя? Ти искаш малко. И не се излагай. Дани, моля те, ела. Имаш деца, не се излагай. Дани, моля те, ела. Имаш деца, ще му ставиш да се влече или не искаш. Моля ви се. Ела. Дани. Айде, ела, моля. Как се излагаш? Не се излага, просто... Не се излага. Не се излага, престани. Служи си ръка на сърцето, ти си дега. Ето, слагам си ръка на сърцето. Не се излага. Не се излага. Служи си малко на един ключ. Много се моля, престани. Внимавай какво правиш, ще се срамуват с твоите действия. Не е страх от тебе, пиленце. Не, личиш, че те е страх. Всички видяха. Чао, България, видях. Благодаря за компанията. Моля. Не, ти наистина си не удържи. Часа 18:40. Само от няколко часа BBTV има нов изпълнителен директор в лицето на Марги Хранова и вече разликата в управлението се вижда с просто око. Оперативка! Оперативка! Добре. Искам всичко да е от себе си. За теб няма кога да казвам, ти можеш. Ще го дам. Всичко. Искам да се усмихна ти, да имате хъска. Шоу програма. И да си закупчеш копчета. Но с мярка. Сега да не прекаляваме, па да стане като чучово. Да пресоним нещата. Мярката е много важно нещо. Да. Всичко с мярка. Но да бъде готино и шикарно. Хем шикарно, хем ха-ха. С чувство за хумор, така малко. И ако сме тримата заедно помежду си да имаме... Не знам какво ще ви дадат, но ви искам пълна пара и настроение.
Марги правилно надъхва своите подчинени, защото именно тях ги чака най-буреносната мисия в историята на Big Brother. Синоптиците на BBTV ще трябва да отразят истински тайфун. И то докато четат прогнозата за времето от AutoCue. В текста има празни места, които те ще трябва да запълват с имената на някои от съквартирантите, за когото най-точно се отнася даденото описание. Първи пред виелицата се изправя Дани Петканов, известен още като Дани Дъждобрани. Леле! Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с най-шатото природно явление в телевизионния ефир! Свиха на прогнозата във времето, което може да крути почти всички тайфуни! Снежни имена! Днес времето ще бъде изключително хубаво, топло и ясно. Очаква се деня да бъде дълъг, възбуждащ и привлекателен. Точно като са квартарата ни Алекс Бондаска, както винаги слънцето се очаква да излезе в 6:30 вечерта. Сутринта през деня се очаква силен, доумерен вятър. Ще превалява и времето ще бъде изключително студено. Но, уважаеми зрители, искам да ви успокоя какво става тук. Има и по-лоши, по-неприятни неща от лошото време. И това е съквартиранта ви, шеф Петров. Мислех, че като синоптик съм виждал всичко, но тези дни си развали изключителният тайфун, който напомня нашия съквартирант Сашка Васева. Поради кондензацията на мъглата ще последва екзотермичен процес. Това е причината в късния следобед да падне слана. Но не се притеснявайте, тя ще бъде ниска, трудодоловима и едва забележима с зрителите. Останете с програмата на BBTV! Браво! Много добър! Ама много бързо въртях AutoCue-то! Браво! Много съм доволна! Благодаря, благодаря! Благодаря! Следващ пред природната стихия ще се изправи Атмосфер Златков. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата на времето на BBTV. Аз съм причината за важността и на бурята на сърцето на всяка жена. Аз съм Атмосфер Златков. Днес слънцето ще бъде мързеливо и поспаливо. Очаква се цял ден да се крие зад облаците по ъглите на къщата. Да наблюдава метеорологичните процеси тайно и отстрани, както съквартиранта ни Алфредо Торес. Ако излизате рано, носете си връх на дреха, не се заблуждавайте от слънцето и времето ще бъде коварно. Коварно и подмолно точно като шеф Петров. По-късно температурите в Нови Хан те постоянно ще се променят, ще изгрява слънце, а после ще задуха интензивен вятър. Времето ще е изключително капризно, както в момента, и разглезено. Свикнало да получава всичко наготово, както нашият съквартирант Енджи Касабие. А късно вечерта ще станете свидетели на драматична буря, която ще отбее всичко по пътя от София до Нови Хан. Това е виелица, велица, на която изобщо не може да си има доверие и би предала и приятелите си, точно както съквартирантката ни Ваня Щерева. За вас от сърцето на урагана Big Brother предаде Атмосфер Златков. Останете с BBTV. Благодаря ви. Добре, справи си. Представя си Джулиана. Оле на Джули, да реши същото. Не, не, това ще е моя. А то, тя ураган, ще видим. Дами и господа, добре, че Big Brother да охлади страстите с един студен, проливен тайфун. След прекъсването и последния храбър синоптик на BBTV, Джулиана Урагани се хвърля в окото на бурята с последен шанс да спаси седмичната мисия. Искам да ви кажа, че в сравнение с предишните двама, Джулиана буквално ще ви спука от смях. Останете с нас! Да!
метеорологичната станция на Брадърлата академия на науките в Нови Хани. Към нас идва истинска тропическа буря. Синоптиците още трябва само да предсказват времето, а не да се борят с него. Но това е Big Brother. И сега новоизпечената водеща на времето на BBTV Джулиана Урагани ще се сблъска с толкова градно време, че направо ще стане лошо. Забравете за чадъри и да добрани. Хвасите направо. Поясите! Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на BBTV. Аз съм горещия тропичен климат, огнената стихия и природното явление на телевизионния екран. Джулиана Урагани! Ще бъде изключително спокойно и уравновесено, без особени валежи, като умерен източен вятър. Ще бъде слънчево, засмяно и забавно, точно като... мен! Учени от спектрометричната лаборатория на Нови Хан предупреждават за зашеметяващ, главозамайващ и спиращ дъха на мъжете секс циклон, точно като нашата съквартирантка Енджи Касабие, хелиографът от Националния институт по хидрология и метеорология, засича рекордно високи температури. Времето ще бъде изключително мъчително и досадно. Точно като Ваня Щерева. По-късно през низините и котловините интензитетът на атмосферното налягане ще се суплира в мъгла. Мъглата е природно явление, което кондензира парите. То пролазва незабелязано и да напада в гръб, точно като тото. Метеорологите предупреждават за киселинен дъжд, изключително неприятна миризма. Той разнася след себе си ниска хигиена и отвратителни атмосферни газове, също като нашият съквартирант. Шеф Петров, от място на събитието ви информирам. Мократа до кости Джулиана Урагани. Останете с програмата на BBTV. Как си, Джули? Еми, не очаквах точно това. Меко казано, разбита. Мокро ли ти е, Джули? До кожата на костите ми. Студено ли ти е, Джули? Не. Аз издържам. Можеш да се върнеш в къщата. Благодаря. Съквартиранти, след възкачването на Маргарита Хранова на ръководния пост изпълнителен директор на BBTV, всичко се промени. Прогнозата за времето и нашите синоптици са абсолютен зрителски феномен. Рейтингите скочиха до небето, зрителите вече не гледат нищо друго. Вие сте номер едно. Big Brother е изключително горд с вас и обявява вашата седмична мисия за абсолютно успешна. Музика! Еха! Пукайте шампанското за успешната седмична мисия и веднага пускайте ремайндър за понеделник 20 часа, когато започват елиминациите в Big Brother Live. Шестима са номинирани и само вие решавате кои от тях ще се спасят. Ако искате Тони Стефанов да продължи напред, гласувайте за него с SMS на 17701. За да задържите Ваня Щерева в къщата, нейният номер е 17702. Можете да хвърлите спасителен пояс на Джулиана Урагани на 17703. За Тото можете да дадете своята подкрепа на 17704. А любовта си към Сашка Васева изпращайте на 17705.
И ако смятате, че Цуни трябва да остане в шоуто, гласувайте на 17-706. На поредните елиминации, шеметни предизвикателства очакват шестимата ни номинирани. А ние абсолютно наживо ще видим дали звездният коментатор Миглена Ангелова ще изпълни обещанието си от последния лайв да разтрогне своя най-скорошен годеж. Миглена влиза в къщата, за да върне пръстена на Тони Стефанов. Е, миличкият, сигурна съм, че ще ревне. И разбира се, някой приключва аферата си в Big Brother, защото ще трябва да си тръгне. Затова бъдете с нас и в понеделник от 20 часа. Така, аз извинявайте, но отивам да напиша всичко, което не ми разрешиха да кажа в ефир, на страницата ни във Facebook, което между другото може да направите и вие преди поново да започне София ден и нощ. Я! Не излъчва ни кадри. Ами този Big Brother наистина много ни обича. Айде, чао, отивам да пиша. Довиждане! Ух!